искам ми се изгаси видеото. Това е втора част, защото започваме. Така тръгваме. Да. За малко ще ходна сам. До там. О, сега ще... Сега може да говориш, Марти. Айде, следвайте. Марти кара на баща му колелото. Да, защото е на баща ти това. Кой е това, бе? Абе, кой са къде? Идвам. Марти, чакай ме! Това не е моето колело, брат. Не знам! Чакай, че това... Чакай, че това тук. Айде, просто, ако ме губим. Не знам кой е това. Има кучета навсякъде. После, нали знаеш, Марти, че трябва да се връщаме. Не знам кой беше. Детето. Ако му го там, искаш ли? Дека? Това е Стефан. Май. Да, вече го говорихме с едно дете и затова прекъснахме малко. Ще кара малко по-бързо. Е, това е на седма, аз мога, ама не ми се кантари. Защото не знам как. Но ще питам някой да ме научи. Може, брат. Не е той брат ми, а моя брат. Няма му казвам името. Брат. И е 23 годишен. И той си има гадже, ама няма да казвам името. Не, гадже е жена, бе! Да, бе. Ще се оженилаш. Давай, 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 давай! Как е това? Или няма? Нема. Лево, Марти! Аз обичам да карам бързо, ама аз с това колело ще падне. О, това не ме спира. Чао, хора!